След като в първите дни на този месец тържествено почетохме 1160-та годишнина от покръстването на нашия народ в далечната 865 година, довело до учредяването 5 години по-късно и на православната ни църква. В 10-тия ден на месец май си спомняме и събитието, увенчало за трети път в историята утвърждаването й в най-високото в православния свят патриаршеско достоинство. Чествайки тези годишнини, ние на първо място молитвено благодарим на Бога за Неговото благоволение и велика милост към българския народ и заедно с това изразяваме почитта и признателността си към нашите достойни предци, към всички онези, които са ни родили и са ни утвърдили във вярата, като по този начин свидетелстваме и за живата ни родова и църковна памет за тях, памет за хилядолетния ни път в тази вяра, с която продължаваме да живеем и да се спасяваме и днес. Към тази памет за предците и към приемственост спрямо техните дела ни съветва и апостолът на народите, който по повеление на самия Христа беше изпратен някога, за да благовести сред езичниците и който настоява: помнете вашите наставници, които са ви проповядвали Словото Божие, и като имате пред очи свършека на техния живот, подражавайте на вярата им. Да подражаваме на нашите наставници означава да имаме съзнание за идеалите, с които те са живели и за които те са се борили, да ценим и да следваме техните завети и да уважаваме плодовете от техния труд, надграждайки според силите си върху извоюваното и постигнатото от тях. За всичко това ни напомня и днешният празник на възстановяването на Светата Българска патриаршия. Автокефалията и патриаршеското достоинство на православната ни църква имат своето огромно духовно и църковно значение за нас, за което не винаги си даваме сметка. Те са органическа част от цялостният проект за християнска България още на светия наш покръстител Борис, първи Михаил и тяхното трикратно извоюване от светата ни църква през вековете е било свидетелство за нейната духовна и вероизповедна зрялост, за успеха на делото на благовестието сред поверение и народ, за нейните достоинства на грижовна духовна майка и кърмителница на поверение и от Христа Спасителя словесно Христово стадо. Принесла богати плодове и в своята равноапостолна мисия сред славянските народи, заради което справедливо се почита и до днес. Внимателното и безпристрастно изучаване на изворите за църковната ни история ясно показва и доказва всичко това, но същевременно и задължава. Затова, защото високото достоинство неизменно върви ръка за ръка и с най-високата отговорност, понеже комуто е много дадено, от него много и ще се иска, и комуто много е поверено, от него повече ще се изисква. Като такива, на които наистина е било дадено много, но и не само е било, а и днес продължава да бъде давано много, нека бъдем достойни за тази Божия щедрост към нас. Осмисленето на изминатия от народа ни хилядолетен исторически път в православната вяра и усвояването на уроците от него, както и отговорността за съвременното състояние и бъднините на православната ни църква и на цялото наше общество, лежат върху всеки го от нас. На първо място и най-много върху свещеноначалието, но също и върху цялото наше духовенство и всички мирени. Защото всички ние съставляваме
и изграждаме заедно една църква Божия в православна България и в разсеяние, и всеки от нас има свещен дълг, както пред бъдещите поколения, така и пред светлата памет на нашите родили ни в Господа предци, да работи и да допринася според силите и даруваните му таланти в делото на служението, в съзиждане на тялото Христово, което за нас е нашата света Българска православна църква, Българска патриаршия. В празничния ден на възстановяването на патриаршеското достоинство на светата ни православна църква, молим се благи и всемилостив Бог никога да не отнема своето благоволение от светата Българска патриаршия и да ни укрепва със своята божествена благодат и през Светия Негов Дух, чрез когото живее и пребъдва Църквата Христова, да бъде всякога с нас. Честит и благословен празник! Христос воскресе!